Професор Валентин Игнатов е новият ректор на Медицински университет Варна. Той беше избран от общото събрание на университета. Първо беше изслушан и приет отчета за двата мандата на досегашния ректор, професор Красимир Иванов. Съществен ръст в общия брой на обучаваните студенти. Повече от два пъти. Най-голям ръст в брой на чуждестранните студенти. 7 пъти повече чуждестранни студенти в агоязичните програми спрямо 2012 година. Медицинския университет по-настоящем е една мултинационална общност с студенти от 49 държави, общо 1700 на брой. Абсолютно нарастващ интерес към Медицинския университет Варна с нещо безпрецедентно, което не се е случило в образователната история на България, откакто има висше образование. 6 кандидати да кандидатстват за едно място в българоязично обучение и 3 кандидати, чужденци, да кандидатстват за едно място в българско висше училище. През изминалите 8 години са разкрити много нови специалности, а 20% от дипломантите са отличници. Създадени бяха филиали на университета в Сливен, Велико Търново и Шумен. Открит е първия в страната университетски медико-дентален център. Първия в Източна България център по транслационна медицина и клетъчна терапия, центрове по електронно и дистанционно обучение за кариерно развитие и първия в България университетски център по източна медицина. Искам на всички да ви благодаря, че бяхте плътно до мене през цялото това време и до ръководството на Медицинския университет Варна. Професор Иванов беше избран единодушно за председател на общото събрание. След това беше избран и новия ректор, професор Валентин Игнатов, който до този момент беше изпълнителен директор на университетска многопрофилна болница Света Марина Варна. Преди да вляза в залата, се чудих защо никой освен мене не се е подал документите. Вече ми е ясно. След като чухте презентацията на професор Иванов, трудно се намира кураж някой да се кандидатира за ректор. Въпреки това, считам, че мога да оправдая вашето доверие, като заедно изработим мандатната програма, защитим я и осъществим. Беше избран и нов академичен съвет.